Аз съм Дивака на Видрина и ще играем Майнкрафт епизод първи Egg Wars. Гладен съм. Да. Да играем Egg Wars. Така, сега се включваме си. Оп. И защо не ме включват, бе? Оп. Сега трябва да чакаме хора. Те са всички. Той. Трябва да чакаме. О, 3, 4, 5, 6. О, един сервер. Влизай, Венци. Ей, бе, тук сме обърти Red, Yellow, Green и Blue. Няма ми работа, пише моста ми. Не може да напусне. Така. Така че... Така, хора. Качаме. Два чифта съм. Хоп. Сега защо дигаш категория мастер и Дигам пишеш. днеска, няма и да дигам пак. Включихме за най-накрая. Чукам. Да видиш аз цял ден като съм на тъй. То не е честно. Аз ще признам какво беше. Отвикнах 2 седмици от къщи. Отвикнах. Топичко добре. Но още направо ще към бях. Тогава ми се запали печката, защото аз запалих печката, имам манджа. Господи, аз запалих за малко, защото съм го топля тук и са наями и наями. Стоя до печката, взех се връзката, понеже тук ми далеко. Взех да връзката и там спре да седнах, че ми се натопли много по гърба. Гати студа, гати чука, гати чука. А викам Google, наебало, викам Google, Ще че... разбереш времето, то не е такъв мекър. Сутрин да не влиза вътре, защото няма къде да влезе тук много пъти и влизам на бензинанка. Обаче то няма пътек. Само пътече. Друго всичко е сняг. И дали щото съм стъпала на снега, замръзнат ли ми краката докато дойде край цял ден от чутай. Да чакам. Няма да бързаш да излизаш, да чакам. Ами да чакам, отиваме без 5. Тема аз го чакам. Без 5 отиваме. Що тъй късно и да джиш? Без 25 идват. Мене аз се качам. Дъвката. Отиваме, взимаме Ирена. Без 5 вчера и тъс спрем без 5 минути.
бе? Ей, жив, трябва да си пусне. Обай, какво е? Ма не разбрах за къде да се събират. Той може би Така хора. викаш и вълня са да си омаза, да се обруши му Хоп. от тях. Ама то се направи на глава, каза на мръснал съм. Не, аз ще изгледам. Хоп. М. Така. Така хора. Слушай, бе. Огито да не е от тях. И чао, чао.